Здравейте хора, аз съм Ивет Роуз. Много съм развълнувана да ви споделя за психосоматиката на тази тема. Наистина е много интересно. Аз ще направя една къса извадка от книгата ми и ще ви дам някои ключови моменти, за да ви подготвя. Но помнете, че имаме тази дебела книга и в дигитален вариант за всички, които го предпочитат. Да, платинения сайт за членство вече е приключен. Може да идете на matmembers.com, може да се абонирате безплатно и после да достигнете до платинения сайт за членство. Има видеа за всеки елемент от МАТ, както и лечебни медитации, лечебни сесии, видеа и от каквото и друго да имате нужда. Всичко е там. Това е абсолютно пълен пакет със страхотно съдържание. В него има безплатни мастер-класове, лечебни курсове, видеа за живота ми, толкова много интервюта и срещи на върха. Както казах, всичко е там, информацията просто ще ви взриви. Така че хора, нека видим и какво имам да ви кажа днес. Днес ще хвърлим един поглед на епилепсията. Ако вземем отказ от нея и я обсъдим, какво ще видим? Ако погледнем отблизо какво е епилептичният пристъп, това е абсолютна загуба на контрол. Изгубили сте контрол, които усещате, че сте изгубили от доста време. На житейско ниво, казано, може да сте загубили контрола над живота си за постоянно, или може да бъде загуба на контрол след определено травматично или стресово събитие. И това нормално се асоциира с взаимоотношенията, върху които сме изгубили контрол, там където се чувстваме безсилни. Това е като да нямаме сили да си възвърнем чувството за контрол, нали? Има нещо, което хората описват и сравняват като усещане, с чувството да стоиш пред стъклена стена и от другата страна на стената да стои способността ти да възвърнеш контрола върху живота си, или ситуация в него, или каквото и да е нещото върху, което усещаш, че нямаш контрол. И нещо се случва. Или се е случило в живота, изведнъж, което причинява тази травма от загуба на контрол, но нормално ние знаем, че хората с епилепсия имат генетична предиспозиция за появата и това е силно проявена предразположеност, която сама по себе си кара човека да се чувства изгубил контрол. Така и това може да дойде от страната на майката, страната на бащата или и от двете страни едновременно. И също така е изключително важно, ако ти си човека с епилепсия, да попиташ майка си или да помолиш човека, за когото си загрижен и на когото искаш да помогнеш. Да попита своята майка как е протекла бременността й. Защото точно тази тема много често се повтаря точно в този период от живота. Така че ето ти няколко опорни точки, които да ти помогнат да се върнеш към пътя си. И помни, ако обичаш това, ако искаш да се научиш да четеш тялото си като книга, тогава се присъедини към моите интуитивни уъркшопове за лечение на тялото. Получите всички отговори, които ще съберете там, можете да дойдете на курса МАТ първо ниво и на него ще научите как да освободите проблема. Защото след като имате данни, какво правите с тях, така че там ще ви науча как да се освободите от тази травма и от този стрес, за да можете да започнете да възвръщате контрола над живота си и да живеете също така по-добре и по-щастливо. И хора, не забравяйте да се присъедините и към моите безплатни майсторски класове. Те са много забавни и са безплатни на адрес eveteroz.com. Благодаря ви много, че сте тук днес. До нови срещи. И така хора, не забравяйте също да се абонирате за канала ми, за да сте в крак с новостите. И също така имам безплатен уебсайт за членство в МАТ, където имаме толкова много курсове. Има медитации, има семинари, всичко, от което се нуждаете, е там. Има и толкова много прекрасни повторения на уебинари, от които можете да се възползвате, както и да наблюдавате и да се учите. Хора, не забравяйте също така, че съм написала 19 книги. И една от многото сред тях е метафизична анатомия и психосоматика за деца. Така че тази е психосоматика за възрастни, тази е психосоматика за деца. Така че тези книги са супер популярни, хората ги обичат. Ако искате да научите повече за това как работи тялото ви, да разберете посланията, може би имате досадна болка или неразположеност, които сега се проявяват, и искате да разберете какво се опитва да ви каже тялото ви. Хора, тези книги ще бъдат абсолютно ценни за вас. Можете да ги намерите на адрес eveteroz.com, където ще намерите и всичките ми останали 18 книги. И хора, не забравяйте също така да продължавате да задавате въпроси. Обичам да отговарям на вашите въпроси в Попитай Ивет, където обсъждаме, знаете ли, житейски главоблъсканици и житейски предизвикателства, и просто отговаряме на въпроси, които може би са свързани с това, че се чувствате заклещени в живота си. С удоволствие бих споделила моята гледна точка за това и бих ви помогнала да разрешите някои болезнени проблеми, които може би имате в живота си. Така че, хора, не забравяйте да се информирате. Има толкова много невероятни неща, които се случват. А също така нещо наистина уникално е, че тази книга вече е и в видеоформат. Така че представете си 679 медицински неразположения в видеоформат, а също и с медитации и лечебни курсове, семинари, майсторски класове, всичко за това в нашия платинен членски сайт. Така че, хора, не забравяйте да проверите това. Там се случват толкова много страхотни неща. Така че ще се видим там.